Сами и Илия ги познавам от началото, когато почнаха да се катерят. Постигнаха големи успехи от тогава и им пожелавам да се развиват все напред. Аз започнах да се катеря от още когато не можех да проходя. Аз се хващах за лътките, защото мама ме повдигаше, когато бях много малък. Помням си първото състезание, където въобще присъства. Беше 5 годишен и нямаше как да го включим официално. И така извън класирането го пуснахме, но той така много бързо се адаптира и наистина направи много, много успешно изкатерване. Мама и тати ми казват да не се притеснявам вън и да не плача, когато, например, падна от много ниско. Да се катеря не заради медалите, а за да се забавлявам. Самия ще ти дърпам ушите, ако не слушаш треньорите. Аз не съм само твой треньор. Сами е едно ниско, но много силно момче, което аз харесвам. Не позволява на ръста си да му пречи, въпреки това се надъхва и продължава да се катери все повече и по-добре. Аз съм най-малкият носител на Купа България и моите приятели, де тренират заедно с мен, ми казваха: браво Сами, много добре се справи. Сами е много успешен катерач, катери се като някаква маймуна. Но той винаги изпреварва всички от нашия клас и е най-бързия в класа ни. Препознавам толкова малко дете, което е колкото Сами и е взел Купа България. Това е Купа България и много радостен се почувствах, когато я получих. Аз много завиждам на Сами, че е толкова малък, пък е толкова добър по катерене. С тази купа трудно ще го мине. Илия е уникален с това, че това е едно много жизнено дете, много смело и в същото време не безразсъдно, а винаги с такъв един много голям самоконтрол. И дори и по-опитни катерачи има какво да научат от него. Когато се катера, все едно тичам на стената и се чувствам като нормално дете. Мога да кажа, че той има невероятни качества за катерене, много е добър, даже да не кажа, че мога да му завиждам. Когато казаха, че съм на първо място на Купа България, много се зарадвах, защото имах голяма конкуренция с една глава по-големи от мен. Катерач да се раздава толкова до край, че да надмине, себе си, т.е. да вложи резервите си, които може да вложи само при някакви свръхекстремални условия. Именно това е Илия, който винаги го прави на всяко състезание. На мен Калин ме е научил всичко в катеренето. Да не се притеснявам и да не се възгордявам. Илия според мен е един много достоен катерач, който се катери много добре, много е бърз и прилича се едно, че като котка се катери. Всеки път по турнирите печели златен медал. Да задържавам шампион по катеране много трудно, защото имаш много голяма конкуренция. Те са много добри. Това е най-любимата ми купа, защото е от Румъния, а там е Балканско правителство. Илия е страхотно дете, което има огромен талант. И за мен Илия е един страхотен приятел. За голям шампион, който ходи на много състезания, печели много медали, купи и ние в класа всички го обичаме. Гордея с теб, Илия! Сами Илия съвсем заслужено спечелиха Купа България и съм сигурен, че пак ще го постигат. Момчета, трябва много да се гордеете с това, но да не се отпускате, защото и на следващите състезания има медали за взимане и трябва да разбиете конкуренцията. Винаги съм искал да се катеря толкова бързо като тях. Искам винаги да ги следвам.